Книжката! Трябваше да я взема още на 6-ти, обаче на 9-ти кацнах обратно от Барселона в България. И първата ми работа беше да взема своята кака Хриска, която вече е шофьорка и тя. Да отидем да вземем колата ми, да ме закара до КАТ и да вляза в КАТ да взема своята книжка. Тук ме навяха ужасни травмиращи спомени от моето последно посещение в КАТ. И въпреки че знам, че абсолютно нищо вече не може да се обърка, очите ми се насълзиха, докато чаках да ме викнат. Намерихте ли ми я? Първо един подпис, като долу ще я връщаме. Подписвам. Имаш три пиша. Добре. Не ти пука, защото връщаме. Толкова съм щастлива, че и 5 пиша да бяха. Да си дадеш граждан. Много благодаря. Най-щастливият ден в живота ми. Буквално тичках и подскачках обратно по пътя към колата ми. Имам 3 фиша, честито! Нямам представа за какво съм, но този ми каза: имаш 3 фиша. И аз викам: добре, вика, не ти пука. Викам: не, това е най-щастливият ден в живота ми, чичи. Ох, ама гадни фишове са. Това беше 250. Все тая. Няма проблем. Все тая. Що се качваш там? Качвай се тук да кара. Слизай ми от мястото! Така е време Миша с книжка да седне обратно на своя трон. Къде искаш да те закарам, мамусита? Към Спиди имам пратка за взимане. Благодаря. Тръгваме. Оставихме Хриси на Спиди, карам от 10 минути и хора, карам с насълзени очи. Вие не разбирате какво щастие е това за мен. Как можахте да ми го отнемете? Толкова много обичам колата си, толкова много обичам да карам. Заклевам се, че ще бъда по-внимателна от тук насетне. Никога повече няма да видите да ми се случва нещо подобно. Ами да, правя този